Здравейте, градинари! Честита нова година от нас! Бъдете здрави и щастливи! Пожелаваме ви тази година да направите страхотни градинарски успехи! Да, ние понеже малко така вече няма какво да правим по градината, има да има малко след това, след нова година, днес сме 1 януари, да. И решихме си ядем малко почивка. И днес ви казваме здравейте, знаете ли откъде? От остров Левкада. От едно наистина много слънчево и прекрасно място. Остров Левкада се намира на около 670 км от София. Пътя с кола се взима за около 8-9 часа. Но всъщност е доста приятен, много лесно се пътува, много леко. Пътя е с прекрасни гледки. Много ни впечатли една страхотна магистрала има в Гърция, която се казва Егнати Одос, с безброй много тунели. Просто невероятно място. От тунел в тунел влизате, минава през планината. Ужасно красив път. Пригответе си около 20 евро в всяка една посока. Около 20 евро приблизително за пътни такси и тунели. Но като цяло пътя е много лек, много приятен. Аз като пасажир мога да го кажа това нещо. Беше много забавно. Гледките са много интересни. Хубав е пътя до тук. Дълъг, но хубав. Да, малко преди остров Левкада има един много интересен тунел, който минава под морето. Тунела се казваше... Как се казваше тунела? Акциопревеза. Да. Тунела се казва Акциопревеза. И след като минете през тунела, там таксата е около 3 евро. След това, след още няколко километра е моста за остров Левкада. Остров Левкада е почти на сушата, с около 50 метра пролив е отделен от континента, като има подвижен мост, понеже сме тук през зимата, нямаше такси за него, почти съм сигурен, че през лятото има. Не мога да гарантирам това, поне така си спомням. Би трябвало така. Да, и първото място, където попадате след като пристигнете на острова, това е град с същото име Левкада. Ето това е. Това е столицата на острова, най-големия град. Сега ще ви разведем из него и след това лека по лека ще ви покажем някакви невероятни красоти на острова. Тук се намират едни от най-хубавите плажове на света, в Европа поне и в Гърция, но често попадат и в класацията за най-добри плажове на света. Всъщност през зимата е доста топло тук. Ние сме с яките палта облечени, но 18 градуса си доста висока температура. Има доста туристи, хора, както и местни. Със сигурност не е като през лятото, но оживено има хора. И от тук самото начало започва главната пешеходна улица на града. Която не е много интересна, пешеходна улица с много магазини, заведения. Ние ще се заврем обаче по малките улички, нали? Да. Ето тук сега влизаме в една от многото такива малки улички, които са наистина много тясни, но много чаровни. Чистички. Ама като казах, че като казах, че е топло, забелязал ли си, че на 18 градуса, примерно както е в момента, през лятото сме по къси гащи и тениска, зимата сме с палта и шапка. А това е едно площадче, това е най-големия площад всъщност на... Да, едно много симпатично малко площадче, но най-голямото. А прави ли ти впечатление архитектурата, как се долавя италианска архитектура, не толкова гръцка? Да. Има доста такива сгради, които има италианско влияние в тях. Аз прочетах някъде, че е било на Венеция. Да. Венецианците са го владяли, както и остров Корфу. Там по същия начин по-малко гръцка архитектура, повече всякаква друга, венецианска, австрийска. Много интересен площад, наистина. Ама има и доста стари неща.
цар на кръст. Значи някаква стара църква. Да. Реставрират в момента. Или поне има метално скеле. Ама вие сериозно ли? Какво розово весело магазин? Майко! Искаш ли тук да видим това какво? Има и надпис, дори. Ти знаеш ли, че това е този часовник на кулата, коя е интересна часовникова кула, с нощи светеше. Да, ама някъде и друга да видях пак с такава конструкция. И то тук някъде Да. малко. Виж ли, това е Агиос Николаус. Агиос Николаус се казва един манастир, в който трябва да отидем. Да, аз прочетах доста Николаус тук. Агиос Николаус, на много места. Агиос май е светец, свети Николаус или нещо такова означава, сигурно, предполагам. Да. А ти знаеш, че той може да е покровител на острова или нещо от сорта? Не знам. Тук вече ме хвана неподготвен. Значи това пак е църква, един вид. Нали? Така изглежда. Защото на мен ми изглежда като нещо по-старо. На столчета. Виж, там има някакви лимони. А дали са лимоните? Тук гледат някакви бергамот. Какво да, беше? нещо по-едро е, но виж колко е свежо и зелено. Гледай какво да виж. Това. Той целият остров е вечно зелен, той е планински. Трябва да се качим в планината след малко. О, да, задължително. Па. Тук има една маца. Маци, виж как си живеят хората по стълбичките. Да. То понеже тук централната част е такава пешеходна зона и не допускат коли и да, местните си ползват мотопеди, велосипеди. Много е приятно, толкова са близо една до друга къщите и някакси е много уютно. Съседи. Да. Има страхотно яхтено пристанище тук с невероятно много и красиви яхти и катамарани. Сега ще се опитам да покажа многото мачти, които се не виждат. Добре. Ама са много лодките. А ти какво чопиш там? Абе, аз знаеш, че тук намерих много близо до нас има един град Нидри и има хубави, интересни водопади. Водопадите край Нидри са добра идея за откъсване от плажовете и жегата. Така пише тук. Айде да отида. Еми да, айде. Знаеш какви интересни снимки? Айде. Към водопадите? Към водопадите. Към водопадите. Нидри. Сега ще видим какви са тези водопади. Аз прочетах някъде, че през лятото почти да няма тези водопади. Така че дано сега да има. Все пак. Това е пътеката, която тръгва към водопадите. Тук тръгвате пеша. Има някакъв импровизиран паркинг, който сме само ние и ви посрещат десетки котки и да видим какво ще има нагоре. 11 котки. Сега ли този много храб? До водопадите има около 15 минутки ходене пеш по ето тази пътека. Но ако спирате да гарите всяка котка, тук котките са страшно много, може да станат няколко часа път. Трябва да им дадеш нещо, виж. Нямам какво. Колко те харесва. Ме трябваше ли твоята идея от вчера да купим на котешка храна? Вече до вечера ще купим котешка храна и тук без котешка храна повече няма да идваме. Тук е нещо страшно. Много красив котарак. Дружелюбен, другите са малко по-страхливи.
Айде, чао! И сега по пътечката нагоре. Си изхвърлите бокуците. Виж тук е вратичка. Че наближаваме. Вау! Много приказнични сте. Добре. Малко като във филмите, нали? Влизаш в някаква малка цепка и пред теб се разкрива един друг свят. Много красиво водопадче, много приятно местенце, много липни хора, края на декември. Самия край на 31 декември. И си представям, че тук в разгара на лятото, представяш си колко на дестинация, сигурно е много хладно. Много е хладно, да. А сега е топло. Сега е топло, аз се изпотих. Ето в момента на острова е между 16 и 20 градуса. Така че просто си е топло тук. Близо до град Нидри, водопада носи същото име. Има около 10 минути с колата и 15 минути път пеша. През едно така... Като с брело. Да, с много скали и много приятно местенце. Да, това самата разходка до тук е доста интересна, има какво да се види. На няколко места има още водопадчета. Навсякъде има табелки и няма как да пропуснете мястото. Като идвате насам, се възползвате задължително. След водопадите пътя ни отведе в град Нидри, който е на 20 на километра на юг от столицата Левкада. Това е едно много сериозно пристанище. Има тук и отправна точка и фериботи към съседните острови Итака, Кефалоня. Не знам, ето това е пристанището. Много голям залив. Ето там има фериботи и такива
туристически корабчета. След малко ще ви кажа за туристическите корабчета. А от залива отсреща се виждат няколко по-малки островчета. Не знам дали ги виждате. Те дори не мога да ги различа. Ама Бени сега ще ви каже кои са. Ама то тук, понеже се образувало едно нещо като заливче, така че те по-високите неща са си това е част от Нидри, да. От самия остров, който е, нали, Левкада. А пък тези по-малките са насреща. Те са няколко. Има един, който се казва Мадури, един има Скорпиус, който е частен, и до него има един по-малък, който се казва Скорпиди. И другия как беше? Спарти. Да, може би бъркаме някой. А този Скорпиус, тук той е известен с била собственост на фамилията на Аристотел Онасис. Нали така? Ами мисля, че сега на някаква руска фамилия Риболовлев. Преди малко прочетах ще запомня, нищо не може да запомним. Част е на някаква руска фамилия. Тук другото интересно е за това място, за Нидри в града е живял един немски археолог, който доста се занимава с артефакти и тук въобще е историята древната на Левкада, и според него това е Итака, която описва Омир, и той това нещо го потвърждава и с артефакти, които е намерил доста. И даже тук някъде, мисля, че на запад от градчето, той е открил нещо, което според него е било двореца на Одисей. А гръците дали са съгласни с него? Ами сигурно. След като той тук е живял последните си години, е изкарал тук на това място в този град. И тук е починала, мисля, през 1940, но не съм сигурна, просто набързо прочетах някакви неща. Доста интересни факти има. Айде гушня тази котка, виждам, че искаш. Да, може. Може. А тя дали иска? Искате. Тя е абсолютно разбойна. Да, ако сте тръгнали някъде с любители на котки, да знаете, че се придвижите доста бавно поради ето тази причина. Ето, значи. Той е срамежлив. Той е страхлив? Да. То може да е женско, но аз понеже имам мъжка котка и всички котки са той. Пристанището на Нидри е отправна точка към съседните острови. Има всякакви фериботи тръгват от тук към Итака, Кефалоня. Да. А това са туристически корабчета, които през лятото може да хванете еднодневна екскурзия от тук да си вземете за обиколка на всички острови. Аз ходил съм на такава екскурзия преди няколко години. Трябва да ви кажа, че е ужасно приятно изживяване. Островите са страхотни. Кефалоня и Итака. В момента обаче през зимата такива екскурзии не се правят. И както виждате, корабчетата си почиват. Разходихме се из Нидри и тръгнахме към едно селище, селце, курортно Сивота се казва, да много произнася правилно. Което се намира в една много интересна лагуна. Да. На снимките, които видях, изглежда много добре. Да, май сме тук. Разбира се,
Много приятно курортно селище с залив, няма плаж. Синя лагуна ли го нарече това? Ами да, някъде пише синята лагуна на Сивото. Ама сигурно има плаж, да знаеш. И разбира се, всички заведения са затворени през зимата. Обаче как цъфти всичко много. Да, това е много интересно. Всички цветя и храсти са цъфнали. Вижте тук какво се случва. Какъв голям фикус има там. Ето го. Колко спокойно виж. Да, тук през лятото кипи живот. Да. Това е главната крайбрежната уличка. Има една уличка отгоре, успоредна на нея. Там вероятно са повечето къщи за гости. Тома има и по склона нагоре къщи. Бери си намери бар. Да. Тук лятото сигурно е фраш. Е така с гледка към морето. Да. Трябва да дойдем на юли месец. Това ми се струва. Много приятно заливче. Просто разкошно. Хайде да си ходим. Виж масичките са като лодки. Да. Хайде да си ходим, но тук ще минем през Василики. Това е, може би, най-спокойното курортно градче в южната част на острова. Пак е... То пак е залив, обаче май по-обширен, доста по-голям. Да, и по-дълбок, и оттам тръгват фериботи за Кефалония и Итака и така нататък. Не ги знам, аз островите трябва да ги науча много. Тук обаче духа доста силен вятър, но не се чува в микрофона, защото не е много приятно. Ето това е от брега Василики. За съжаление обаче няма да мога да вдигна дрончето, защото много духа. Ще се опитаме някой друг ден. Може да, то не е чакал. Да, пристанището, ето няма никакви кораби. Вероятно спокойствие цари и тук. Да, вероятно красота е. Просто съчетанието море и планина е страхотно тук на този остров. Плюс това той е вечно зелен, целогодишно е зелен. Цвета на водата, типично по-гръцки е. Да. Хубав. Страхотен. Синьо-зелен. Много светло туркоазен. Това е крайбрежната уличка. Жълтата къщичка. Тук повечето къщи са обшити с ламарина. Това, което четахме, че са направени от дърво и обшити с ламарина. Ето това може да го видите, въпреки че са боядисани с обшити с ламарина, са ради някакви големи... Земетресения? Ама да. ти нещо последното е било 2015? 2015 да, някакво земетресение. Преди това имало също силни земетресения. И са нанесли някакви такива доста сериозни щети, дори по някои от плажовете има срутвания. Някои от плажовете са затворени за
за коли, примерно Егремни, ще ви заведем в него. Егремни в следващия клип и въобще в следващия ни клип ще направим една разходка и с най-красивите плажове, като до Егремни ще се опитаме да слеземе пеша по някакви пътеки, ще огледаме как може да се слезе до там. А пък сега обедаме подсеща, че през средата на миналия век имал някакви толкова силни земетресения, че почти целият остров е бил сринат с земята. Да, само няколко църкви. Църкви, да. Са останали. Да. Са останали и... Просто тук земетръсна зона. Това е ясно. Останете с нас до края на клипа, ние ще ви разходим и с някакви селца. Сега ще намерим точно какви селца. Има и много красиви села в планината, четахме за тях. Ще се качиме по-високо. Да, някакси по-запазено, по-автентично в селата. Трябва да видим наистина какво е. Така че, останете с нас до края на клипа. Подготвили сме една изненада. Какво е? Че клипа ще свърши изненадващо? Много ясно да свърши изненадващо. И от Василики се отправихме към Порто Кацики. Само че преди това в Ляно има едно отклонение за манастир Свети Никола. Свети Никола, или както беше пише на табелката, Агилос Николаус. Да. Агилос Николаус, да. И има един фар на носа, който му забравих името. Да, сега в момента се движиме по ръба на този нос, почти към края сме вече. Има фар, има и някакво древно светилище на Аполон, ако не се лъжа. Така пишеше, ама... Да, ами на картата нещо излиза, обаче не мога да го видя добре. Сега ще ви заведем. Пристигнахме в околностите на манастира, ама още не сме влезли вътре, защото има тук някакви древни останки от някакви сгради. Сега ще се поразходим малко и ще влезем в манастира. Това е маслинова градина, предполагам, че е към манастира. Оградена е тук. Гледат адски много маслини на острова, има към над 1 милион дървета, прочетах. Да. Маслини, портокали, лимони. Бергамот, мандарини. Мандарини, крозите. Това отглеждат, ама като цяло... Виж, тук са някакви градински такива, защото е равни. И това според мен е, да, пак към манастира някакви градини са били. Ето тук има много грозде, виж ли? Ето градина, намерихме градина. Търсихме и намерихме. Да. Портокали, там виждам боб. И тук вече не мога да ги разпозная. Нещо като зелки, като карфиол. Градинките ги видяхме. Да. Ето монастир. Това е Агил? Агилос, да. Николао. Това е входа за манастира. Железна порта с голям паркинг отпред. Няколко огромни кучета. Да, и сега ни нападат тук всички. Всичките огромни кучета. Сме в манастира и естествено има котки. Много И край. Няма тръгване вече. Изплаших всички котки по остров. Да. Ето това е манастирчето. Приятно, това е стопанката. Църква. Айде, ходи си и избери бегемоти. Кам. Давай. Това е някаква стаичка тук с неща, които те си произвеждат. Само че не е много удобно да снимам.
сега ще си купиме нещо. Има страхотна гледка от манастира. Опенка в момента купува едно сладко от бергамот, което ни похвалиха и казаха си купим непременно от тук. Те си го произвеждат. Вътре в манастирчето не дава да се снима. Да, вероятно не трябва да снимаме и хората тук, които ходят, ама какво да направим сега? В манастирчето, не в църквата. И това е църквата, която сега ще влезем. А ти какво си купи? Това е църковно календарче за 2023 година. Само че на гръцки. Ами сега. Обаче вътре има, нали, всичките там празници. Има много хубави картинки вътре, икони. Страхотно изглежда. Да, пише всяко откъде е. Обаче трябва да понаучим гръцки. Разгледахме манастирчето, малко с малка църквичка. Да, вътре имаше стар иконостас, много интересно изрисуван. А сега ще продължим обратно към... Виж, коя камбанарийка има обаче, виж, такава външна. Да. Не е вътре в църквата. Еми като на Сопица. Обаче гледката е веднъж. Камбанарията е като на нашото село, да. Сопица. Не, гледката нямаме море. Не, гледката нямаме. Да. И това е. Бени си купи църковно календарче и сладко бергамот. И такива портокалови корички за харосани. Се надявам, че не са обработвани с препарати. Откъде по препарати ще намерят хората тук? Гледайте, портокалите растат по дърветата, някой ще ги обработят. Портокалите нищо няма, само че когато влезнат в търговската мрежа нещо им слагат. И затова коричките не са много окей. Магазинските портокали. Отправяме се на север по... От другата страна на острова. От другата страна на острова, да, ако намерим нещо интересно, то... Ами ако има някое селце, да. Да го купиш още нещо от там. Много ясно. Много ясно. Ако има котки, знаеш кола? Да, котки ли? Тук няма нито едно куче, гледа. Има котки. Ето ни вече във вътрешността на острова, в едно селце, Кария или Кария. Или много Кария. Кария. Така и не научихме правилните ударения на тук градчетата и селата. Ако почивате на остров Левкада по някаква причина и разполагате с някакво време и сте с кола, не пропускайте да се разходите из вътрешността на острова в планината. Има прекрасни, страхотни села. Сега ще ви разведеме и с едно такова село. Тук сме на някакъв площад попаднахме, където още има коледна, да, ето, коледна украса не се я махнали. Ще я махнат. Какво знаем си това селце почти по средата, или не е по средата, не е много далече от столицата. Да, вътре в планината. Няма наоколо, няма близки плажове. И тук се занимава с производството на дантела. С това е известно. Да, през лятото имало много баби, които продавали дантелени неща вътре в пред къщите си, нали? Да, и доколкото разбрах с такова облекло, като народни носи, автентично, старинно някакво облекло, не знам, да. И с удоволствие се снимали с вас. Сега едва ли ще потърсим такива госпожи. Ако намерим е хубаво. Добре. Тук попаднахме на едно площаче с няколко вековни дървета чинари или чинари. Кафенета почти нищо не работи. Има няколко стари къщи и нови къщи. Тази пак такава ми е някакъв италиански стил, нали? Ами да, няма нищо гръцко в нея, освен
Сега прозорците не са типично такива. Еми, съвсем различно ми изглежда. Да. По-интересното е камбанарията, как е по средата на шосето точно. Селото е доста оживено. Има много хора си седат пред къщи си приказват. Има дори училище. И това е първото село, където виждаме, че имат някакви градини хората. Това е Кел, нали? Да. Те другите, да минахме през тях, са курортни, така че... А тук си е с градинки. Да. А може да е Карфиол? Не, Кел е много гледни стаи. Много интересна църква. Да. Беше снимам. Ето ни вече на път за новата дестинация. Много беше красиво тук. Да. А къде сега ще отидем точно не знаем, където ни се веде пътя. Ами да. А тук ми направи впечатление, че е доста по-хладно, отколкото долу на брега до морето. Тук, значи сме доста нависоко, но ние не проверихме. Сме в планината, да, трябваше да видим на каква надморска височина сме, ама нищо. Хладничко. Направи ми впечатление, че както са по крайбрежието са развити повече курортните селища, тук е малко по-автентично, по-запазено, въпреки че доста от къщите не са типично гръцки. Този остров е бил владян доста време от тези... Венеция. От Венеция, да. После понякога, преди това е бил част от Османската империя, малко след това, доколкото разбрах, англичани са го владяли 50 години през 19 век. Ами те първо имало такова османско нашествие, но за кратко. След това са дошли венецианците. И след това в някакъв момент, нали, те са го държали до 1790 и не знам си коя. Идва Наполеон. Наполеон също така, да. И след това вече от някакъв дълъг период, примерно, не много дълъг, но 30-40 години е било британско. Всичките Ионийски острови дори. Да. И към средата на 1860 да речем, не казвам точни дати, защото не съм сигурна, вече се присъединяват всичките острови към Гърция. И това доста така на архитектурата се отразява. Личи си, да. Наистина. Всичко е някаква смесица, но хубаво. Хайде да вървим. Ами, сега сме някъде на много високо, по средата така на планината, там ни довлече пътя. Да. На картата тук го дава, че някъде връх Левкада. Не сме точно там. Там е малко, отзад е малко по-високо виждам. Там зад гърба ни се вижда море. Да. А тук сега ще се спуснем до... Пътя ни води до едно село Хортата, което е всъщност доста близко до морето. Тук разстоянията са много малки, наистина малки. То е на
5-6 км показваше табелката, че е хортата. Да. Пътищата нямат дупки, тези планинските пътища, по-тесни са, кара се бавно от една страна, защото не може бързо, от друга страна, защото гледките са невероятни, които се откриват и постоянно зяпате наляво-надясно. Но асфалтирани са, всичко е асфалт, хубави са пътищата. Да, само по асфалт се движиме. А тук това някакви старини, някакви руини ли са, където се качихме? Ами не знам, да, руини не, по-скоро няма, или са остатъци от сгради, много интересно. Да. Всичко е терасирано. Ето всичко е терасирано по някакъв начин, някакви площадки кръгли, някои от тях циментови, но като цяло много тераси с много камък. Някаква кула има ето там, разрушена от едната страна. Ето там също. Да, там насреща също има, ама мисля, че отдолу се виждаха, че са две такива там. Просто едната не се вижда от тук. Някакви укрепителни такива съоръжения на всеки връх. Интересно е. Това е църквичка. Раклище по-скоро. И къде се оправяме към хортата. Това вече е морето там. Приближа малко. И там в Маренята. Мисля, че това трябва да е остров Кефалня. Докато пътувате към Порто Кацики, а вие ако сте на Левкада, няма как да не отидете на Порто Кацики. Това е абсолютно задължително. Има едно много приятно място, където няма табелка за него. Това е фарата Кротири. Преди малко тук имаше едни младежи. Да, една двойка. Младеж и девойка. Младежа предложи на девойката брак. Тук и подари пръстена. И ние тъкмо като идвахме отдолу, чухме някакви възгласи. После като се качихме тук, разбрахме каква е работата. Правиха си такива снимки. Да, няма табелка за фара, просто следите инструкциите. Тръгвате към манастира, подминавате разклонението за манастира и карате само направо. Да, няма да съжалявате, гледката е фантастична във всички посоки. Защото... да. От тази точка, където е фара, този нос, в южната му част можете да видите островите
Кефалония и Итака. Мисля, че това е Кефалония, който ние му викаме Кефалония, обаче гърците го наричат Кефалония, а там в мъглата е Итака. Така, ето ни тук на поредната спирка от нашата разходка и с този прекрасен остров. Обиколихме го на душ и на шир, дори на няколко сморки. Безобразно много сморки. Нагоре-надолу. И стигнахме до тази точка, до тази дестинация, която е и нашата изненада за вас. И това, до което стигнахме, всъщност е брегът на козите. Левкада е страхотен остров. Наистина много приказен, митичен. И научихме две легенди за този остров. Едната е за това, че тук се намира най-краткия път към царството на Хадес, към отвъдното. И той всъщност се намира на нос Левкада, където има фар. И всъщност от тези скали се смятало, че когато скочи човек, му се опрощават всички грехове. Една от легендите гласи, че от тези скали е скочила Афродита, когато е загубила своя любим Адонис. Но тогава Персефона, която е съпруга на Хадес, се е застъпила за Афродита и е помолила своя съпруг да й опрости греха за това, че е скочил и се самоубил и да я върне обратно в царството на живите. Хадес беше оня с лодката, който... Не, Хадес е царя, бога на отвъдното. Бога на отвъдното. Да. И другото интересно е, че дори когато Левкада вече на римляните, и така прочетах или не знам. Да, по римляните, когато са управлявали Левкада. Много дълго време се е практикувало това нещо, да се скача от тези скали. Ама не като самоубийство, римляните специално за пречистване, нали, за опрощаване на греховете, за пречистване, са скачали от скалите на носа. Да, смята се, че оттам е скочила древногръцката поетеса Сафо. Също така се смятало, че скачайки от тези скали, човек лекува своята любовна мъка. Но то тя ще се излекува, защото те много високи. Няма как да се излекува. Това няма да го видите как скачаме от тези скали, защото... Любовна мъка няма. Да! И така. Името на Левкада идва от думата левка с бяло. Левка с Петрос или какво беше? Къде? Бели скали. Да, още малко ти трябва да научиш гръцки. Да, кръватокамера, това е спалня. Ти да видиш, Евхаристо Паракало. Да. И така, левка с бяло. Макар че има още една дума, която е лефос или нещо от сорта, което пък е приятел и нали... Това са някакви неща, които ги прочетах. Не сме питали някой местен грък. Но като цяло Левка с Петрас, бели скали, каквито има наоколо в изобилие. Ти забелязва ли как гърците, като имат нещо по-много, имат
много думички за него. Да. Например, за плаж имат няколко думички. Това като ескимосите, дето имат 300 думи за сняг. Не знам дали да, тук за вода, нали забеляза, че за вода има. Да, такова. На мен е много странно как, нали, Мегалипетра, това е плажа с големите камъни и има еди какво си микро, което означава малкия плаж, нали, микро, ама за мен, аз като чуя микро, ми е много научно такова едно. И ми звучи смешно. Нещо до Мегалипетра имаше микро с нещо. Да. Малко плащи микро с гялост. Това беше от нас. Очаквайте и със следващия клип за най-красивите плажове на остров Левкада. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала ни, дайте палец нагоре. Споделете с приятели. И до нови срещи.